Čestite pobede, čestite kupa. Как видя матча? Мерси много. Много труден матч. Отбора на Автохимик игра много доста високо днеска. Но браво на нашите момчета, които показаха голям характер. Излезоха в много трудна ситуация и успяхме да спечелим. Не беше лесно, но това показва, че има отборен дух и всички сме заедно и когато можем всички заедно, побеждаваме. Третия гейм, навакса сте голямо изоставане, там ли беше разклопничето? Да, да, там беше разклопката. Имахме ние и втория гейм да си го завършим, обаче не изкористихме, направихме някакви грешки, които се случва нормално, имаме доста мачове и умора малко, но третия гейм беше най-доброто, което можеш да покажем след това, когато падахме и успехме спечелим. Втори трофей за Хебър през този сезон? Да, да, втори трофей. Знаете, тук в Хебър, затова и всички състезатели сме се събрали тук. Играем за всички можни трофеи и за най-добро представяне в европейските цели. От тук нататък? От тук нататък, само малко да починеме. Имаме доста мачове, имаме 3-4 мача в Шампионската лига, имаме доста да релаксваме в първенството, така че обаче сега малко ще починеме някой ден и после ще благодаря, успех!